Вече на всички и честит първи сняг. Ако се чудите къде отивам, отивам до магазина, защото трябва да купувам едни неща, докато отида до магазинът. После докато се върна, ще отговорим на едни въпроси, които аз ще ги измислям, защото вие реално нищо не знаете. За мен не съм правила влогове, обаче аз самата едно и също правя. И съм сигурна, че на вас ще ви писне. Но ще ви покажа през събота, в петък, какво правя сутрин, защото сутрин аз реално погледнато ставам, обличам се, оправям се, измивам си лицето, нали, връзвам се и излизам на училище. И след като се прибирам от училище, каквото мога, останалото ще ви го заснема. А в събота също ще ви заснема каквото мога. Аз вече съм стигнала до магазинът, затова след малко ще се включа пак с въпросчето. Чао, чао! Аз пък чао до след малко. Хора, някъде изгубих стотинката и се опитвам да я взема. Да, взеха. Малко ми е трудно и знам, че не е най-доброто качество за снимане, но просто няма как, защото държа с тези и на другата ръка държа някакси много сложно от самия телефон и киселото мляко. Така, първият въпрос е на колко години съм. На 10 години съм. Как се казвам? Васи Димитрова Маринова, цялата фамилия. Както казах, съм 10 години. Имам рожден ден на 8 април. Имен ден имам на 1 и януари. Уча 4-ти клас съм. Много близко ми е самото училище. Няма и за 5 минути. Какво още? Любимият ми цвят е розово. И още неща. Самата аз не мога да се сета. Затова аз почти даже съм вече пред нас, така че беше много кратко самото видео и ще го видите малко по-късно, защото часът е 5, може би и нещо, но не мога да видя, защото държа нещата. Така че ви казвам чао от мен и ще се видим утре. Не утре, други ден, в петък. Чао, чао!